си спомним за един велик български музикант, един музикант, без който българската рок музика днес нямаше да е същата. Един човек с голям дух, голямо сърце, голям талант, един човек, от когото ние, така без съмнение, аз и момчета от група Хардък си влияхме доста през годините, когато работихме и продължаваме да работим заедно. Това е Георги Минчев. Знам, че ще прозвучи... Страхотно сте. Знам, че ще прозвучи леко тривиално, но Гошо, ние винаги ще те носим в себе си, докато носим искрицата рок музика в себе си. Следващата песен, която ще чуете, е писана от Гошо в изпълнение на нас, група Хардък, и се казва Доктор Иванов.